Блади, знаеш ли какво идва скоро? Коледа? По-яко е. Какво? Star Wars! Трябва да направим нещо за Star Wars. Имам идея. Давай. Подкрепям. Ало? Здравейте, аз съм Мартин Тонев Стренджера. Аз съм Антон Белев И Блади. днес имаме много специален гост, Бойко Казаков, Здравейте! който е програмист, но през свободното си време е джедай. Всъщност Бойко се занимава в свободното си време с правене на джедайски мечове. Кажи, преди да почнем да те разпитваме, кога се запали по това, кога сгуби първия си меч, защо? Общо взето първия си меч сгубих преди 2 години, когато закупих първия си от серията Hasbro, от оригиналите. Но тъй като инженер видях много недостатъци в него и реших да обогатя неговите характеристики с моите познания общо взето. И това хоби се разви до така степен, че започнах да създавам от нищото мечове. И вече имам цяла линия продукти, които даже се купуват един вид. Добре, да започнем, може би с основната част, също не знам коя е основната част, но с най-видимата част, острието на меча. Да, нещото, което най-привлича вниманието общо взето. Да. В общи линии остриетата са едно и също нещо. Една тръба от доста заздравена пластмаса. Поликарбонат. Поликарбонат, да, но вътре в него има вкаран някакъв химикал, който заздравява самата тръба, за да издържа на общо взето дуели и много други неща. Иначе самата технология, която се използва и се слага в самите тръби, варира, защото хората все още изпробват нови варианти, за да създадат перфектното острие. Каква е дължината на острието по принцип? По принцип, има ли в лора някакъв стандарт? Острието зависи колко сме високи, защото на висок човек не върви да има късо острие. Аз примерно използвам около 93 см. Залагам се, че при написването на сценария на Star Wars някой е заимствал примерно японски мечове или нещо такова като основа. Включително дължина на острие. Да, най-вероятно. Сигурно го е мислил някой. По принцип, първия Междузвездни войни е базиран на един японски филм, което има логика да е така. Тук в горната част на острието виждам нещо, което не е от самото острие, предполагам. Да, връхчето на меча то е доста важна част по принцип. Ако използваме едната от две технологии, които ще ви представя сега, при това връхче от долната му страна се слага едно огледалце. И когато светлината се разпространява отвътре, това огледалце не позволява тя да излезе, ами се използва на 100% това, което е излучено от диода в началото. Добре, ти спомена за двете технологии, може би да минем през тях? Да, може директно да започнем с първата. Общо взето първата технология е, когато диода се намира в основата или в дръжката на меча и общо взето самото острие е кухо. И когато го активираме, самата светлина се отразява по стените от вътрешната страна, връща се от огледалцето и така се получава един общо взето интересен ефект. Тоест в основата имаме няколко диода, които излъчват светлината нагоре. Да, един по-мощен или няколко по-мощни? Зависи. Аз примерно ползвам 3 еднакви, разпределени на доста интересна схема. В зависимост от оптиките, които използваме. Аз мога да ви покажа. Значи, това са диодите, които използваме в основата на дръжката. Те имат много интересна оптика в началото, защото е много важен ъгъла, по който се излъчва светлината в началото. Иначе много голяма част ще излезе още от самото начало. И няма ще се разсее повече, да. А всъщност диода, тъй като е по-мощен, е необходимо това цялото нещо около него да го охлажда. Да го охлажда, да.
Аз примерно съм създал това охлаждане да бъде и съпорта за самата оптика. Мисля, 2 в 1 комбинирам. Добре. Да, извинявай. За тази технология по принцип тя все още се развива, защото все още излизат нови модели светлодиоди, кой от кой е по-мощен. И там общо взето хората могат да експериментират повече. Но най-големия проблем, предполагаме, е захранването и охлаждането. Да, най-вече. А другата технология, има ни много интересни Другата технология е когато използваме множество диоди, но с по-слаба мощност и ги навързваме един за друг. При тях основното предимство е, че може да създадем една много хубава анимация на изкарване и прибиране на самото острие. И това е може би основният фичър, който имаме. Колко време отнема да запоиш всички тези Това е диоди недостатъкът. Това е недостатъка на тази технология, защото те изискват много нерви, да се огъват кръчетата на тези диоди, да се закачат един за друг. Също и самата конструкция трябва да се подсилва с странични проводници. После дифузията на тези диоди се създава по по-особен начин. Няма да питам какво става, ако изгори едно диодче по средата. Много е трудно. Общо взето около 2-3 часа отнема да се намери кое, да се прекъсне, да се запои новото. А и другото е, че има един друг недостатък при тези остриета, че така наречения LED binning, тъй като те са навързани успоредни един за друг и някой от тях може да дърпа повече ток, което означава, че той ще изгори по-бързо. Затова диодите, които се слагат в едно такова острие, трябва да са от една и съща серия. Да са с максимално близки параметри. Това ми спомена преди да почнем да снимаме. Това е много... Това е може би първият ми LED String Blade, който съм направил. И ще го погледнем по-отблизо, общо взето как са запоени диодите един за друг. Аз примерно този LED тестер го използвам, за да проверя отделните сегменти дали работят. Случва ми се да запоя стотина диода и един да е наобратно. Нали знаете, че диода работи само в едната посока. И всичко наново общо. Добре, значи за тази технология няма да си говорим. Аз предлагам да я махнем. Ефектно обаче е доста по-трудно. Всъщност, варианта да използваш светодиодна лента готова? При светодиодните ленти разстоянието между диодите е твърде голямо и общо взето си личи, когато се вкарва в тръбата. И другия недостатък е, че тези ленти използват по-високо напрежение и такова захранване много трудно ще се побере в една примерно средностатистическа дръжка. Ще трябва да си носи захранването в раницата. Да. Боба Фет с джедайски меч, може би ще има място за само, че той пък не използват джедайски меч. Да, но мога да ги събере. Окей. Имаме... Разбрахме, че се съсредоточиме върху технологията с трите леда. Нататък какво се случва към дръжката, като отидем? Значи, когато изберем технологията, която ще използваме, трябва да прецениме какво захранване ще ни трябва. Защото ако искаме острието да издържи поне няколко часа, ще ни трябва една хубава батерия. Но за тази хубава батерия ни трябва солидно пространство, както и ако преценим, че ни трябва звук самия меч, трябва да сложим вътре и електроника. И спрямо тези спецификации, които сме избрали, преценяваме каква дръжка ще ни трябва. Примерно това е моят личен дизайн, който съм създал. Той общо взето побира в себе си достатъчно... Има достатъчно място и за батерия, и за електроника. Той също отвежда и топлината до някъде, предполагам. Основата си, да, в смисъл, по принцип тези фасонки, които ги показахме за светодиодите, аз понякога слагам и термопаста за процесор, за да... Да отдава по-добре топлината. Защото живота на тези диоди е кратък в тези условия, в които аз ги използвам общо взето. Така наречения overcurrent. Примерно тези серии Cree диоди, които аз използвам, позволяват overcurrent, но постигаме много хубав ефект с тях. Добре. Значи дръжката държи всичко и каква е, в смисъл, какво има в нея, освен... Може да започнем с едно от най-интересните неща, Recharge порта, тъй като аз използвам литиево-ионни батерии, а литиево-ионните батерии се презареждат, което е много полезно нещо, ако използваме много тези мечове. Та аз слагам тези Recharge портове и Recharge порта едновременно за презареждане случи за блокиране на цялата система. Аз създам едни наречените блокиращи болтове, като ги слагам в Recharge порта, самия порт прекъсва връзката към батерията и така няма шанс да има някакъв дрейнич или някакво късо съединение, което да се получи.
Да, то всъщност това е опасно да не съсипе батерията, ако Да. стои по-дълго и случайно се включи По меч. принцип, другото е, че аз използвам батерии с вградена защита от over discharge и overcharge, защото тези батерии са много опасни. В смисъл, всеки е, може би, виждал или чувал какво се случва с една литиево-ионна батерия, когато не се грижим правилно за нея. Затова този порт е едно от най-важните неща и аз винаги започвам с него, когато правя един меч. Другото нещо, което слагаме поддръжките, са бутоните. В смисъл, бутоните варират от най-простичките такт бутони, които всеки е виждал, до малко по-големи и по-явни червеникави бутони и може би любимата ми серия, които имат светлодиодна подсветка за индикация, че самия меч е активиран общо взето. Angel Eyes ефект. Да. И разбира се, декоративни елементи, които могат да се сложат. Декоративни елементи зависят и спрямо изцяло от дизайна на човека, който създава меча. Примерно аз слагам кожа не толкова за практичната част, колкото за естетика. И добре, някои от моделите ти издават звук. Да. Как се постига това чудо на техниката? Това е една звукова платка, която има акселерометър, процесор, който изчислява, нали, движението, което е за всяко аудиоусилвател и SD карта, на която се съхраняват звуковите файлове, които се пресъздават след това. И тези звукови файлове се плейват през съвсем обикновен спикър. Аз съм използвал всякакви видове спикъри от лаптопи, от играчки, но стигнах до извода, че от тези по-басовите спикъри, които използват в преносимите колонки, са най-добрият избор, защото имат много по-широка характеристика и доста по-приятно звучат общо взето. Постигат по-реалистичен звуков ефект. Общо взето, аз гонех ефекта да се чува по-надалеч, но тъй като те имат ниските им честоти по-надълбоко стигат, те се чуват много по-хубаво на открито по някаква причина. Всичко е експериментално общо взето. Може би да покажем как светът. Ние показахме LED стринга. Не, също показахме. Винаги може да го включим пак. Защото това си е най-хубавата комбинация от мечове с звук и светлина. Също това е готов меч с звук, който отчита движенията. И винаги може да сложим допълнителен бутон, който има някакъв друг звук да създава. Добре. Ти каза, че част от тези тръби стават за дуели, в смисъл издържат на бой. Разликата между двете острията, които аз използвам, е може би с дебелината на стената, не знам дали ще се види, но около милиметър някъде по-дебела стена позволява на тези острията доста интензивни дуели. Проблема обаче е, че ако използваме технологията с единия светодиод, в тези по-дебелите светлината не се разпространява много правилно и не са толкова ярки. Те са общо взето само за дуели. Но иначе ако искаме да използваме просто за снимки нещо, използваме тези с тънките стени. Ясно. А този зеления, той изглежда по-различно от тях? Това е най-модерната технология сред Saber Smith-овете, така наречените. Това е пластмаса обогатена с химикал, който реагира на светлина с определена дължина на вълната. И този меч, въпреки че е син, кара зеленото доста повече да изпъква. Което на тези острията, че това зелено изпъква дори до дневна светлина. И съответно, ако го включим на светло, пак ще си личи общо взето. Но то не става за дуели. Не става за дуели, защото е от тънкостенните. Супер! Освен да вземем да сглобим един меч. Да, ще е добре. Иначе, преди да преминем към сглобяването, можеш ли да ориентираш хората, нали, ако някой иска да си сглоби меч, примерно за бюджетна рамка, то предполагам, че варира от много до много. От много до много. Откъде могат да се поръчват части, могат ли да се поръчват части? Освен това и колко горе-долу време отнема от начало до край самия процес, ако някой реши сам да си сглоби меч. Зависи от уменията, които имаме. Примерно аз нямах строгарски умения, но ми се наложи да понауча тук-там нещо. Нещо, което всъщност не казахме. Дръжките тук са метални и се правят на струб. Да. Това е, че
разчитам изцяло на металната им конструкция за охлаждането на диодите, както и за здравината им. Но, примерно, единственото умение, което може би е задължително, е запояване. Без запояване никъде не може да се отиде с тези... Не може да запоявате. Да, и не. Все пак е хубаво, предполагам, и човек да има някакви познания по електроника, нали? Най-малкото да не обръща диодите наобратно. Това се проверява в интернет, общо взето. В смисъл, с Google всеки може да стане инженер. Особено за мечовете, това е гарантирано. В обществото на хората, които правят мечове, има много хора, които са обикновени домакини и така нататък, но като отворят нашите форуми, успяват да се ориентират много бързо. Представих някаква майка, която нали, с едната ръка приготвя баница и с другата размята джедайски меч. Да, както и да е, извинявайте, отплеснах се. Така, за бюджетните рамки, че ми беше интересно. Откъде да започна? Примерно, това са части от The Custom Saber Shop. Те са едни от най-големите на пазара, общо взето. И те продават мечове на части. Тоест отделни модули. Отделни модули, да. Може всеки сам да си изглоби дизайна с готови модули. Да. Те предлагат и услугите, пробиване на бутони и така нататък, но тъй като аз това умение си го имам, си го правя сам по принцип. Обаче при тях излиза много скъпо. В смисъл, доставката до България още толкова. Те са в Щатите най-вероятно? Всичко от Щатите излиза. В смисъл, европейските вендори са... Изобщо не ги вкараме в категорията на ефтините. Затова аз, примерно, си създавам свой дизайн, давам го на стругар, той също ми го произвежда на модули, защото меч, когато не е на модули, много трудно се работи с него. Първият ми меч, който направих при стругар, е само 2 модула общо взето и тези 2 модула не ми позволяват да достигна нещо в краищата, когато го сглавям. Трябва да разглобиш всичко. Много е трудно така. Затова препоръчвам, ако правите някакъв дизайн, да отколкото се може повече разглобяеми части. За по-лесна поддръжка, подмяна и да си улесните живота общо взето. Та иначе за моя дизайн, какво мога да кажа, той е от 3 части. В смисъл емитър, нали, това, което поддържа острието, основната дръжка и помел, който е просто една тапа отзаде. А всъщност отделните модули са на резба и се завиват един в друг. Да. Винаги е хубаво да има резба за здравина. Пробвал съм без резба да правя, защото при стругарите излиза по-евтино така да се създават части. Обаче при едно чукване, един по-силен удар, дръжката се разпада, независимо как е закрепена с болче или с лепило. Хубаво е да е с резба. Бюджетните рамки. Бюджетните рамки. Значи... По-грубо от до, нали? Ще ни питат със сигурност. Това трябва да го кажем. Значи това ми е най-бюджетният меч, като изключим фотонно острието, нали, така се нарича технологията. Това е около 300 лева. Аз на него му слагам по принцип до заздравените остриета, тези, които са за дуели общо взето. И общо взето 300 лева излиза плюс моя труд около 10% примерно. Това са най-бюджетните неща, които могат да се реализират. По принцип има много вендори, които са on the cheap, като Ultra Sabers. При тях всеки може да си поръча за около $150, мисля, че бяха най-ефтините им модели. Но не ги препоръчвам, защото те не са безопасни. При тях те не спазват много електротехнически правила, а както ви казах, тези батерии са опасни и едно хубаво окъсяване може да създаде доста емоция покрай това нещо. Фойерверки излишни. И не само. Идеята е, че ако меча не е под наблюдение, когато укъси, може да възникне пожар, което... И най-малкото е, че тези батерии като гърмат, може да видите в YouTube, че те са като динамит общо взето. Представете си, ако е твърде компресирана дръжката, ако гръмне това отвътре, какво може да се случи? Става малко като бомба. Като бомба, точно. Да. Нашият сапьор Светлин знае, той е специалист в това. Неговите бомби доста приличат на това, но това е друга тема за друг епизод. Общо взето е много важно да ползваме най-качествените части, ако искаме да си ги правим сами. Най-хубавите батерии. В това число и батериите, т.е. да не търсим най-ефтините батерии, а да заложим на по-надежни маркови батерии. Една батерия, примерно хубава на Panasonic, мисля, че бяха са около $20 от хубавите. И другото е, че тези батерии трябва да позволят максимално много ток да се дърпа от тях, защото тези диоди изискват доста ток. Примерно тези LED string блейдове, както ви казах, те са вързани успоредно. Всеки един от тези диоди примерно дърпа по 20 мА. Ако направим едно острие от
100 или 200 диода, смятайте, че тази батерия доста бързо ще се изтощи. Да, ако ефтина китайска батерия, има шанс да свети една минута, ако и толкова успее. А ако ефтина китайска и толкова ток се опитаме да дръпнем първоначално, най-вероятно ще експлодира, дори да има защита, защото това идва твърде рязко. Затова само най-хубавите батерии, винаги разчитам на тях. Супер, ми да сглобяваме меч тогава. Бойко сглоби меч за норматив, така че остава да отидем да го пробваме. Преди това, разбира се, искаме много да ти благодарим за това, че се съгласи да снимаме този епизод. Кажи на хората къде могат да те намерят, ако искат да се свържат с теб, да ти поръчат По принцип аз съм... За премиерата да са готови всички. По възможност, да, всичките. Скоро. След 2 седмици. Като цяло хората могат да ме намерят в Star Wars България. И сега аз съм доста активен там, тъй че... Това е мястото. Кажи сега за епизод 7. Надъхан ли си? Очакваш ли? Вълнуваш ли се? Плака ли на трейлера? Няколко пъти. Наколът всичките най-малко. Нямам търпение общо взето. Даже в момента се чудя с кой меч да отида на премиерата. В момента това ми е проблема. Толкова много меча, само една дата. Нищо, като втория път, като отидеш да го гледаш, ще вземеш друг меч. Да. Значи и така, нали? И така. Да ходим да пробваме. Да видим резултата. Нещо не По-силно. замахвам достатъчно. По-рязко да. Не ми се получава. Давай, ти си. Аха! Все пак е... Джей Мастер. Да. Супер, доста добре изглежда. Спор няма. Снимаме. Anytime today. Чакай. Готово. Точно цветки като на Симпсън, нали?